Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в понеделник, 13 юни. След обилно дъждовните почивни дни водата започва да се отдръпва и лъсват щетите. Община Трявна обяви бедствено положение на част от територията си, четем на сайта ни bntnews.bg. Заради многото поражения по пътища и сгради, след като вчера градът беше под вода. Екипите вече работят по отстраняването им. След малко в предаването подробно за това, както и защитите в други точки на България. Иначе днес сме в прохода Петрохан, във Вършец, Велико Търново, Разлог, София, Пловдив, Велики Преслав, също и в Русе, Благоевград и Варна. А наживо предават Мирослава Георгиева, Мирела Дончева, Гергана Гайдарова, Роман Сушков, Слави Илиев и Дани Цекова. Мира, Мирела и Гери, ще видим най-напред какво ще ни кажете в аван за темите си днес. Здравейте, започваме от Мирослава. Здравей, Мариана. Предаваме от Вършец, една от трите засегнати общини след мощната стихия. Това до мен, както виждате, река Бутуня, макар и в коритото си, все още бушува силно. Как се справя Вършец и кога ще бъде отворен прохода Петрохан след малко предаването? И към Мирела по същата тема. Здравей, Мирелка. Здравей, Мариана, и ние днес обръщаме внимание на актуалната тема, свързана с щетите, които проливните дъждове нанесоха на много места в страната. Както каза и ти, в община Трявна е обявено частично бедствено положение, а в Велико Търново и региона започна почистване на речните корита от дървета и колони, които могат да образуват наноси. Гери разнообразява темите в първата част на предаването с включване на живо от... Здравей, Гери, къде? Здравейте! С включване на живо от едно прекрасно място в Борисовата градина, което обаче, за съжаление, стои затворено вече близо 20 години, капалнята Мария Луиза. След много спорове, най-накрая частният собственик на имота обяви намеренията си за неговото бъдеще. Какви са те и от какво зависи реализацията им, след малко в предаването. Дано да стане така, че да имаме отново хубав голям басейн в центъра на София. Започваме! И днес отправната ни точка е в северо-западна България. Какво е положението там след обилните валежи? Кога ще отворят прохода Петрохан? Какви са щетите в района на Вършец? Мирослава Георгиева сега наживо с подробностите. Зад камерата е Божидар Тончев. Мира, слушаме. Здравей отново, Мариана. Във Вършец се намираме, една от трите общини, където беше обявено частично бедствено положение заради мощната стихия, която вилня през почивните дни. Първо към прохода Петрохан. Днес най-важното всъщност нещо е направено, това казах от областно пътно управление Монтана, а именно оттиснате водостока. По-рано днес започнаха действия по ширяване на пътното платно с цел да се пусне в по-късната част на днешния ден едната лента за движение. Само че това не се случи, тъй като се появиха явно повече дейности. Укрепването на пътното платно ще отнеме повече време. Така че очакванията са утре проходът Петрохан, поне в едната лента да бъде отворен и да може да се възстанови полека движението там. А иначе тук в Вършец, Враца и Криводолското село Ракево бяха обявени за частично бедствено положение заради поройните дъждове, придошлите води на реките. Как обаче се справят? И днес продължиха всъщност разчистването по пътища. Всъщност пътищата и между селата могат да се видят. Те са отрупани с камъни, с тиня. Днес кметът на Вършец заяви, че се надява подкрепата всъщност за справяне с щетите тук във Вършец, да дойде подкрепа от държавата, тъй като общините нямат този ресурс. Намираме се в един от най-засегнатите домове на Илия Борисов. Това, цялата тази площ, всъщност около мен, която е съвсем близо до река Бутуня, само преди два дни, всъщност тук е било паркинг,
паркинг, облагороден от Илия Борисов. Той загубва всъщност три негови автомобила, са отнесени от водата, тежкотоварен камион и три автомобила. Къде го заварваме обаче днес? Ето тук да разчиства сам. Сам да, как да кажа, да укрепва всъщност мястото, където живеете. Здравейте и отново ви намираме тук. Спрели сте работа заради нас. Какво се случи и защо сте сам всъщност? Ами няма подкрепа от институциите. Няма ги на терен. Едно се говори, на практика става съвсем различно. И затова трябва да се бориме сами. Мина ли някой днес за оценка на щетите? Особено след като се знае, че този регион, тук този участък е най-зле. Мен никой не ме е потърсил лично. Абсолютно никой. Освен вие. Кажете ни сега какво се случи. Три автомобила загубихте, един от които беше и подарък за вашия син. Да, така беше. Един автомобил, който вече не е автомобил, то турична суровина. Той е надолу по течението на реката. Другите два са тук при нас. Един е малко по-надолу, тук е другия. Кога се случи всичко? Вечерта, петък срещу събота, сутринта. Всичко се случи. Къде бяхте? Вътре в къщи или? Не, тук бях. Тук, ето там горе най-високата точка. И просто наблюдаваш. Няма какво да направиш. Къде стигна водата? Еми водата, ако може оператора да ви покаже, къде е дръжката, ръкохватката на камиона големия, дето се отваря до там. Значи 1,30 на равен терен. Може и 1,40 да е на равен терен. Вие казахте, че никой до този момент не е пристигнал тук на място при вас от общината да потърси, да ви потърси, т.е. за оценка на щетите. Вие ще ги потърсите ли? Какво? Минаха ли тук на оглед? Въобще е някой? Не, аз единствено ще ги потърся да ги попитам кога евентуално ще дойдат да оправят корекцията на реката. Имат ли такива намерения нещо? Да се погрижат поне за дърветата, които са над вас, всеки момент може да паднат. Ние преди малко с вас разговаряхме, че всъщност сте подали сигнали ето за тези дървета, които са надвиснали над нас. Да, да. Това ли се някой? То всъщност майка ми е подала. Ами не, никой не се отзова. Така си е, както си е. Общо взето е казано, че ние ако не се погрижим, пак те ли да се грижат и така. Ето какво е състоянието. Сега сте сам? Сам, разбира се. Така е. Друг път виждали сте подобен случай, така реката бушуваща тук, хората повечето казват, че е спокойна река. Ми в такива количества не. Идвало е, моста дето го няма, идвало е отдавна, много отдавна е било това нещо. Максимумът е бил 2 метра, нали, като височина под мост. Но с такива размери и с не е идвала такава вода. Това е дори и по-старите хора, около 100 години, така вода не е идвала тук. Благодаря ви. Искам да кажа, че всъщност дори за този сигнал, който Илия Борисов е подал за тези дървета, наистина те са надвиснали и дори докато Илия разчиства този терен и укрепва така пътя към неговия си имот, може наистина да се случи инцидент, за което наистина трябва да се обърне внимание. Ние продължаваме да следим тук обстановката и съответно кога ще бъде отворен проходът Петро Хан. Отново ще повторя, че щетите все още не са оценени тук в община Вършец, но се касае за милиони левове. Мира, благодаря ти. Една от предпоставките за излизане на реките от коритата е затлачените им корита, в които няма място за водата, отклони, от наноси, от различни треви и растителност. И затова водите излизат извън пределите. В община Велико Търново точно за това денонощно следят от една страна нивото на реките, а от друга почистват и речните корита от дървета и клони, за да не се допусне именно такова образуване на наноси и съответно преливане. Мирела Дончева сега ни води на една от критичните точки на брега на Янтра. Мирела, какво е положението при вас сега?
Здравей, Мариана! Нека в началото да кажа няколко думи информация от община Трявна. Там ситуацията бавно се нормализира. Щетите наистина са големи след бедствието. На много места цели улици са разрушени. През целия ден днес хората се опитваха да почистят калта и тинята, която се е натрупала в мазетата, в дворовете, да отводнят приземните си етажи. Както каза и ти, обявено е бедствено положение. Общината там ще разчита на помощ от държавата, за да се справи с щетите след бедствието. Това, което успяхме да разберем, че една от причините да прелее река Тревненска са многото клони и дървета, които са се натрупали по речното дъно. Затова от община Велико Търново още тази нощ започнаха почистване на най-критичните точки. Заедно сме сега с заместник кмета професор Георги Камарашев. Професор Камарашев, наложи се още в 2 през нощта да реагирате? Не, някъде към 10. Ние имаме система за отчитане нивата на критичните точки и към 10 вече разбрахме, че ще имаме проблем. Към 10 кмета събра оперативната група и започнахме. Както виждате, до сега не сме спирали. Нямаме сериозни поражения благодарение на превенцията, която сме правили преди. Имаме в едно село Капиново 3 къщи наводнени. Имаме един водосток в Габровци. И 2-3 закалени участъка от междуселски пътища, така че сме... Това количество дървета и клони, които в момента само от това място вие премахвате със специализирана техника и почиствате, как се е образувало? Вчера нямаше нищо тук. Между другото, вие казахте за Трявна. Ние проблема от Трявна го усетихме около 12 часа през нощта при нас. Тогава дойде голямата вълна и тогава тези големи дървета по реката затлачиха не само този мост, ами... Днеска това е четвъртия мост, който чистим. Тоест, още 3 моста нагоре по течението бяха затлачени и днес сме започнали... Започнахме реално погледнато от 11 часа на моста на Дебелец. Това е последния четвърти мост за деня. Поне да махне в светата част само големите дървета, защото се очаква пак влошаване на времето и... Ако не ги примахнем, е възможно да се затлачат и да се дигне нивото на реката, да няма оттичане. Трудно се случва обаче това нещо. Виждаме, ангажирали сте сериозен ресурс от хора, от техника. Колко време отнема горе-долу почистването на един такъв мост? Този е с най-много наноси. Трябва да ви кажа, че в светлото може би ще се отнеме само едрата дървесина. Древната ще остане за следващия ден за светло време, защото виждате хората работят долу и не трябва да се рискува техния живот. Вие следите денонощно и нивото на река Янтра. Каква е ситуацията към момента, защото и в Велико Търново през последните дни имаше много проливни дъждове? Да, в момента всичко е нормално. Трябва да кажа, че през нощта около 12 на критичната точка моста на Лъчолаковци беше около 4,50. Колко е критичната граница? 5,50 минали вече тук, където стоим зад нас, вече започва да залива, така че бяхме на границата на критичната точка. Като превенция, освен това почистване, какво може да се направи друго? Защото това, което днес разбрахме също от Трявна, е, че освен дърветата и клоните, които образуват наноси по речните дъна, все още има много изхвърлени боклуци от недобросъвестни граждани. Вие следите ли за такова нещо? Има ли такива мини сметища по речните корита в нашата област? Ами само ще ви кажа, че с нощи по реката плуваха цели сметища. Има, разбира се, постоянно ние ги почистваме, но трябва да кажа, че в община Велико Търново, по река Янтра, което е в урбанизираната част на града и прилежащите села, за последните 4-5 години ние направихме едно основно почистване на коритото от наноси, от израсли дървета и така и така нататък, с което рязко се повиши проводимостта на реката и затова последните години нямаме такива изключително сериозни проблеми, каквито сме имали по-рано. Има ли как да бъдат налагани глоби на нарушителите? Има ли как да бъдат хващани, ако решат да си направят такова сметище на реката, която минава покрай? Има, разбира се, кметовите населени места
не само тези покрай реката, и другите постоянно следят за това и ни информират. Имаме наложени глоби, но е много трудно, защото по принцип недобросъвестни граждани изхвърлят боклуците си само през нощта. А не може на всяко дере да сложиш пазач и да го пазиш. Ами да призовем хората в крайна сметка да бъдат отговорни към околната среда, към реките, към всичко, което ни заобикаля, защото в края на краищата винаги ние сме потърпевши и плащаме цената при едни такива сериозни природни бедствия. Когато така има намеса и на човешка ръка. Да. Точно така, Мирелка хубаво го каза. Наистина, видяхте, в Търново почистват речното корито на Янтра. Има обаче много малки населени места, които не разполагат с бюджет и техника, за да го направят. В такива случаи не веднъж сме казвали, че е хубаво местните хора да се обединят и в една доброволческа група да си почистят коритото към прилежащото към населеното място, защото това е в крайна сметка в тяхна полза и няма да има щети сериозни и няма да има преливане на реките, ако коритата бъдат почистени. И сега към друга тема, записването в детските градини. Винаги има недоволни, знаете, и сега следва пример от Разлог. Там списъкът с приетите деца вече е обявен, записването става до 20 юни. Защо обаче има хора, които обявяват общината в дискриминация, а Ксения Ангелова и Димитър Бълджиев проверяват това? Родителят квартал Нов път в Разлог се оплаква, че през годините се е превърнало в тенденция децата им да бъдат приемани само в една конкретна детска градина, без право на избор. Децата от детската възраст, която са в квартала, учат отделно и се възпитават, ако мога така да го кажа, ето в тази сграда, отделени от българските деца. Това, което за мен не е правилно. Подавали ли сте заявления за другите детски градини? Да, подавали сме, но не иска да ги взема. Все кога са казали, няма места. Коя детска градина приема дечицата от тук? От тук само в Здраве. И то не всички деца, защото няма место, много деца са. Е, направо там ни насочиха. Как, с кой ви насочиха? Не, там ви бяха предишни деца и там трябва да сте. Ние мислиме се за интеграция на ромите, за интеграция. Е, що за интеграция това, когато има специална детска градина за роми? Хората от Разложкия квартал не си спомнят да е имало такова разделение, когато те са били деца. А разделението неизбежно ражда омраза, казват те. Пренебрежение се гледа към хората от квартала и така е. Това, което не е правилно, не отговаря на съвременните изисквания за съвместно съществуване между българи и цигани. И това е бомба със закъснител. Такова сегрегиране не полезно за обществото ни. Моя живот мина в сред българчета. И аз съм бил от първи до 11 клас. И ако има нещо положително в менталитет, възпитание, култура, се дължи именно това, че съм бил сред тях. Ние на времето немало така. Учили сме с българе, учили сме Исус Роми сме учили. И сме били заедно. И сега се видиме сме наборчета, здравей, здрасти. Как си говориме? От общината в Разлог казаха, че има ясни критерии, по които се осъществява приемът в детските градини и дискриминация категорично няма. Ако все пак има оплакване относно класирането, родителите могат да подадат молба и конкретният случай ще бъде проверен, добавиха те. Ето какво още ще видите до 6. От най-ценните и уникални документи в Държавен архив Пловдив отваряме кутията на времето. Как екип от учени датира кога са положени основите на Златната църква във Велики Преслав. А сега към едно емблематично място в София, което стои запустяло от години. Капалнята Мария Луиза в Борисовата градина. За нея става въпрос. Ако столичната община даде зелена светлина на собствениците, капалнята може да бъде възстановена във вида, в който е съществувала преди да започне да се руши. Включваме на живо от Мария Луиза Гергана Гайдарова. Гери, здравей! Много ми е интересно как изглежда капалнята, защото аз самата в моите 20 години съм ходила често на това място. И също редакторката. Здравей на теб и на нашите зрители. Да, няма
как да знаете как изглежда тази капалня в последните 20 години, защото тя е затворена. Но историята на този казус всъщност започва далеч назад във времето. Останките, можем така да го кажем, които виждаме от капалнята тук, всъщност са от един проект, създаден през 1983 година за едно несъстояло се тук европейско първенство. Историята на капалнята Мария Луиза обаче започва още назад във времето, през вече далечната 1938 година, когато тя за първи път отваря врати по проект, тя е създадена по проект на брата на Атанас Далчев, архитект Борис Далчев. И всъщност идеята на сегашните собственици е да възстановят капалнята в вида, който тя е имала преди 83-та година. А тогава тя е разрушена, защото идеята е тук да се построи ново съоръжение, което да стане домакин на европейско първенство. Но тъй като съоръжението е направено много бързо, както днес разказах собствениците, и не е изпълнено добре, то не отговаря на изискванията, които е имало тогава за провеждане на европейското първенство, и така и не става домакин на въпросното първенство. Но пък за сметка на това, документите, които не са изрядни тогава, създават проблеми, както казват сегашните собственици, и при реализирането на евентуален сегашен проект. Но преди да чуем и позицията на общината, нека да чуем какви са плановете, които имат собствениците към момента. Най-важното е да запазим плувния комплекс като такъв, да използваме този обем, който виждате и който не виждате, да го използваме в нашия проект. Няма да има високо строителство, няма да има жилища, офиси, молове и други слухове спрягани през годините. А какво строителство ще има? Такова каквото има и сега. Ще се възстанови това, което виждате. Ще се съобразиме с съществуващата застроителна площ, каквото може, трябва да се запази. Нищо ново ли не предвиждате, освен възстановяване на съоръженията? Най-вероятно ще има нови части. Какви? Има много опасни съоръжения, които трябва да бъдат премахнати или заменени с доста по-добри алтернативи. Добре е да има също покрит плувен басейн, тъй като да може да работи целогодишно. По-хубав спортен център, примерно. Трябва да се насити с повече обществени, развлекателни и спортни функции, за да може да работи целогодишно и да се издържа и поддържа сам този комплекс. Нашата единствена цел в момента е стартираме процеса. От тук назад всички институции ще кажат своето мнение, ще дадат съответната визия, и това, което ни разрешат да се проектира, ще се проектира и ще се изгради. Защото дълги години не може да се възстанови тази документация. Тя просто не е съществувала. И така, от сегашния частен собственик на терена утре заявиха, че ще подадат заявление с искане да им се позволи да направят виза за проектиране в столичната община, което е и първи етап от евентуалната реконструкция на капалнята Мария Луиза, но все още не знаем конкретно как си представят, че ще изглежда въпросното място инвеститорите. Предстои да разберем, ако на столичната община даде зелена светлина. А ето и позицията, която получихме от столичната община. Тя гласи, че съгласно проекта за подробен устройствен план на парк Борисова градина, се допуска за лятната капалня инвестиционно проектиране, но само за ремонт, осъвременяване и реконструкция на съществуващите сгради и съоръжения при спазване на определените в подробния устройствен план, който все още не е приет на Борисовата градина, параметри и при съхранение на дървесната растителност. Позицията на столичната община гласи още, че архитектурните проекти следва да бъдат изготвени при съобразяване с автентичната стилистика на комплекса, както и при спазване на определените мерки за превантивна устройствена защита. Чета дословно, защото наистина са специфични изискванията, на които трябва да отговаря евентуална реконструкция на капалнята Мария Луиза. Предварителната заявка на
частния собственик на имота е, че ще бъдат спазени тези изисквания, но така или иначе предстои да разберем какви са конкретните планове, когато видим идеен проект. За сега обаче на ход е столичната община, която трябва да се произнесе дали ще даде виза за проектиране. Това е от тук за сега. Дано скоро да правим включвания от вече работещата капалня Мария Луиза. Дано, дано, макар че това е твърде оптимистично пожелание, имайки предвид факта, че всичко е само на все пак на идейно ниво и до някъде отчасти на документално ниво. Гери, благодаря ти много за това пряко включване. И сега се заравяме в архивите, буквално държавните, които пазят както документи на различни институции и обществени организации, така и исторически сведения за значими личности и събития. Екипът ни от Пловдив беше допуснат до фондохранилищата, за да ни покаже някои от най-ценните притежания на регионалния архив. Галена Паскова и Димитър Рочев разкриват любопитни факти от историята на Пловдив. Здравейте от Държавен архив Пловдив. Намираме се в едно от хранилищата. Кои са най-ценните документи, които се съхраняват в Пловдивското поделение и всъщност защо тази година е юбилейна за всички, които работят в архива? Казвам добър ден на Наташа Атанасова, която е началник на архива. Госпожо Атанасова, юбилейна година 70 години. Точно така. Държавният архив в Пловдив е създаден през 1952 година и от тогава до настоящия момент продължаваме да събираме и комплектуваме документи, важни за историята на град Пловдив. Това, което тук сме приготвили за вас, са нашите особено ценни и уникални документи. Ще ни помага и главният експерт Григор Христев. Господин Христев, да видим вашите ръце, не случайно, защо е необходимо да припомним да сте с ръкавици. За предпазване на документите от различни вредители и както също така и за предпазване на самите нас от тях. Аз ще ви помоля да започнем, както разбрах хронологично, откъде започваме? Започваме от един от нашите най-стари документи, който е билет за изселване от България. Защо е толкова ценен този документ? Ами това е един от най-старите документи, единствен по рода си, който е запазен в Пловдивския архив. Това е билет от Пловдивското изложение, както знаете. Това е плана, а това е лотариен билет от изложението. Става въпрос, може би, прекъснах ви, но става въпрос, може би, за първото земеделско изложение в... Първото земеделско пловдивско промишлено изложение. В момента на създаването си, съответно, имало план, по който да бъдат разположени павилионите в настоящата Цар Симеонова градина. И по случай изложението е имало и лотариен билет. Ето, попитах ви дали е печеливш, но за нещастие нямаме тази информация. Не. Как продължаваме, господин Христев? Нещо много мащабно се задава. Това е първият градоустройствен план на град Пловдив, чието автор е архитект Йосиф Шнитер от 1896 година. Спомняме си така нещата, които сме чели за Йосиф Шнитер, че е прекарал месеци наред в градската градина и там в една беседка всъщност се е създавал този план. Не бъркам, нали така? Да, неговия павилион се е намирал там и както виждате, планът е особено мащабен и впечатляващ. И между другото, всеки един има достъп до тези документи. Какво е наред? Това са много интересни манифест към българския народ от Фердинанд. Както виждате, той е на такано платно. А това е министър-председателя Радославов на същото платно. Гордеете се с още нещо, което така е свързано с един от великите ни писатели? Точно така. Това е една картичка с посвещение от Иван Вазов към Нетко Каблешков, която е от 1920 година. Всъщност тя носи и подписа на Иван Вазов. Точно така. При какви условия се съхраняват? Виждам тук, че мерите температура, може би влажност. В архивохранилищата на държавните архиви има точно определено изискване за температура и за влажност, така че съобразяваме се, разбира се, с това. Всички документи са предпазени от слънчева светлина, от влага, от гризачи и така нататък, защото повечето от тях са на повече от 100 години и полагаме всички грижи за тяхното запазване, за следващите поколения. И накрая да кажем, че всички тези съкровища при, разбира се, спазване на необходимите мерки за тяхното запазване могат да бъдат видяни от хората, които живеят в Пловдив, пък и не само. Точно така. Всички те са достъпни и могат да бъдат разглеждани.
Добре, много ви благодаря. Още веднъж да ви кажем честита годишнина. Благодаря. И се радваме и ние, че успяхме в предаването да покажем някои от най-ценните документи, които са собственост на Държавния архив в Пловдив. Минутите преди 6 следват още истории от тези, които разказваме всеки делник от 5 следобеда. След малко включваме на живо Роман Сушков, Слави Илиев и Дани Цекова. Виждате ги в кадър, в цялата им прелест. Какво ще ни кажат в аван за темите си днес? Започваме от Роман. Здравей, Романе! Здравейте! Дъждовете от почивните дни подкопаха наистина някои от тископите от големия ВИК ремонт, който се прави в Русе. Какви са пораженията, как се решава проблема след малко на живо? Сами разбирате, връщаме се отново към темата за наводненията, но има и още любопитни неща. Ето, например, Слави, самият той е любопитен. Слави, какъв е този елек и тази кожа увъртолена около врата ти? Много странно изглеждаш, трябва да ти призная. Как се Здравей, смей. Мариана. Ето, това е копия на дрехите, които са носили хората преди 5000 години. За начина им на живот тогава, за биоразнообразието, за природата, учат децата в лятната музейна школа в Благоевград. Но за нея и за всичко това, което се случва тук в Регионалния исторически музей, след малко. Да. Били са по-дребнички хората преди 5000 години от теб, Слави, със сигурност. И Дани Цекова, накрая да видим какво ще ни каже. Тя е най-скандална от тримата, защото позира с чаша вино първо в работно време, второ преди 5 следобед. Дани, защо така? Какво ще кажеш за свое оправдание? Здравей, Мариана, и на здраве с питието на боговете. Освен, че Варна вече е лято и море, тя е вино и храна. За 10-ти пореден път се провежда фестивала Вино и храна. Повече за това след малко. Нямам търпение. Наистина море и вино. Много добра комбинация. Преди това обаче друга тема и друга история. Вече официално се знае кога е започнал градежът на Златната църква във Велики Преслав. Екип учени от Шуменския университет чрез триизмерен модел определиха датата, дори датата и годината, в която са положени основите на храма. Това е 26 септември 893 година. В храма се съчетават по завладяващ начин традициите на Преславската керамична школа от една страна и византийските и римските строителни техники. Да видим какво ще ни разкаже и покаже Здравка Русава. Разбулването на средновековната тайна стана чрез вертикално и хоризонтално фотометрично заснемане. Дигиталният модел на храма пресъздава забележителната за средновековието архитектура на сградата, станала символ на зараждащата се българска империя по времето на цар Симеон. Триизмерното изображение пресъздава изключително точно интериора на храма. Ние забелязахме, че църквата е завъртяна, не сочи точно на изток, а е завъртяна на 4,78 градуса на югоизток. И оттам възникна логичния въпрос, каква е причината за такова завъртане, защото този ъгъл на завъртане далеч надхвърля човешката грешка. Изследователите се задали въпроса защо, тъй като ориентацията на християнските храмове или е според изгрева в деня на равноденствието, или е според изгрева в деня на патрона на църквата. Те достигнали до 8 времеви периода, в които се предполага, че е започнал строежът. Това, което направихме, да симулираме изгревите на слънцето за всяка една отделна дата, във всеки един времеви период. По този начин достигнахме до най-точното съвпадение на датата 26 септември 893 година. А тази дата всъщност е свързана с честването на свети Йоан Богослов. Златната църква още е известна като Симеоновия храм и някои изследователи предполагат, че там е погребан владетелят на втората българска столица. Те са свързани с епиграфските паметници на стените на църквата, с гробовете намерени на юг от църквата и с идеята, че човека, който е бил
инициатор за построяването на тая църква най-вероятно е бил цар Симеон. Все още науката не е открила гроба на нито един средновековен владетел, но близо до Преслав бе открит гроба на Ичерго Боил Мостич, високопоставен чиновник на Българската империя. И сега отново се връщаме към темата на деня – щетите от наводненията. Този път отиваме в Русе, където продължава мащабния ремонт на ВИК мрежата. На места обаче запълнените вече изкопи са попаднали и са създали опасност от инциденти. Наш екип е в квартал Средна кула по зрителски сигнал. Включваме на живо Роман Сушков. Роман, е толкова ли са сериозни тези пропадания? Здравейте, здравей, Мариана. Не са чак толкова сериозни, но са неприятни. Ние сме на една от улиците, където имаше оплаквания днес. Наши зрители се обадиха, макар и слаби дъждовете от последно време, повредиха някои от местата. Мисля, че реагираха бързо от фирмата изпълнително. Вижте първо какво мислят няколко души от квартал Средна кула. Пропадна, да, е тук, нататъка по-надолу. Тук Седната улица също е много пропаднала вчера. Там имаме отзад едно място изчистено, почна да извира водата. Положението изобщо не е добро. Погледнете пред всеки дом какво е, с тръпове, с всичко, след като заваля дъжда. Потъна всичко и искаме да се асфалтира. Просто тези хора минават и заминават. От града съм, обаче често пътвам тук, нали, то направо ужас. Абсолютно няма никаква организация, всеки се прави каквото си иска. Миналата седмица пропаднах с този големия камион там в една шахта. Минах на късмет, едва ми изкарах задните гуми. Не знам човек какво да кажа. Казах на шефа, де ме праща тук, обаче пак съм тук. Не знам. Ужас е просто. Ами, сега сме с нашите събеседници. Цели трима са те, специалисти и представител на местната власт. Оплака се един от шофьорите, че е пропаднал миналата седмица. Господин Никола Пев, инженер Никола Пев, е представител на фирмата изпълнител. Какви са пораженията първо? Здравейте. Ми при тези интензивни проливни дъждове имаше на няколко места пропадания. По-значителните бяха по тази улица, която сме тук в момента, улица Яворица, и на няколко места по главната улица на квартала, улица Йордан Йовков. Своевременно взехме необходимите мерки и, както виждате, в момента улиците са проходими. При такива проливни интензивни дъждове просто тук е ниска част, улиците са стръмни, голям водосбор, идва много вода и изнася трошено каменната настилка. Да, ние по обяд снимахме, вече работиха тук вашите хора. Искам да ви попитам за тази технология. Много от хората са недоволни, че всички улици са разкопани и са насипани с фракция. Каква е тази технология? Защо трябва да се изчаква толкова време, а не се асфалтира бързо? Трябва да се изчаква просто до момента. Към момента нямаше подходящи атмосферни условия. Преди това беше зимен период. Големи, пак имаше дъждове, асфалтовите беше студено, асфалтовите бази не работиха. Откъд са почнали да работят асфалтовите бази, са възстановени около 36% от трайните настилки. Работи се. В момент се асфалтират някои от по-главните улици, за да могат да станат обходни. И ще дойде ред и на по-второстепенните улици, където като тази, примерно. Ред и контрол е ключовата дума. Някои от нашите зрители казват, абе няма контрол, тук не се контролира. Ама дали е така, да попитаме и инженер Малин Бирков, който е главният инженер на ВИК Русе. Пак, какво ще ми кажете? За изпълнението на обекта, естествено, че има не само контрол от възложителя, но има и назначен, избран независим строителен надзор, който всеки ден е плътно по обектите. Така че не виждам и просто нямам представа кой ви е казал, че няма контрол. Хората, с които говорихме, добре, не може ли аз да задам такъв лъжки въпрос, да се изпълнява така този проект, че поетапно да се асфалтира, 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 а да не стоят всички улици разкопани, не знам. Вижте, знаете мащаба на проекта, той са около, само в Средна кула и до Лапите, около 45 км. Трябва да ги изпълним до есента. Трябваше за една година на практика да го постигнем този резултат. Как си представяте, с какви темпове да работим? Нямаме време, ограничени сме в изпълнението на договор.
Инженер Божидар Йотов, да ви попитам, вие сте кметския наместник, по-скоро пълномощник на кмета за квартал Средна Кула. Добре, казахте, че сте направил обход тук в квартала, където живеят към 4500 души. Да ги наречем 5000. Действително много хора живеят. Аз бих казал, че един такъв проект изисква много добра организация и огромна работа. Искам да благодаря първо на консорциума, който се захвана с тази дейност и си свърши работата до тук, това, което трябваше да бъде поставено, това, което хората чакаха над 30 години с такъв мерак, канализация, подмяна на част от водопроводната мрежа и канализацията за на дъждовната вода. Понеже ни стича времето, набързо призовете ги, значи за още малко търпение. Така ли? Кога според вас ще свърши? Много пъти съм казал, още преди да започне дейността по канализацията, че ще бъде необходимо търпение, ако искаме да получим това, което толкова години желаяхме. Няма как в такъв огромен труд, в такъв огромен обем работа, да няма и някои трудности. Да, ще трябва да ги преодолеем, за да можем в края на краища да бъдем, т.е. да ви поканим на есен, да видите това, което сега показвате, дали е същото и дали хората са доволни ще, или не. Ще има вече свърт. Даже сега, ако ми позволите, бих си помислил, да. И сигурно и Париж, като са канализирали, сигурно е било е така. Не е по-лошо, не е по-добро. Още малко търпение и да припомня най-важното за жителите на Средна Кула, на Долапите. Става дума за ВИК проект, а не за асфалтиране на улиците. Аз разбрах, че 2-3 улици ще бъдат изцяло асфалтирани. Това е по проект, а останалите просто ще бъдат поддържани. Ето дори тук ще бъде асфалтирано с около 2,5 метра асфалт. Но цялостен асфалт по тази улица не се очаква. Да, 2,5 метра ширина. Чакай, че си представих дълбочина, височина на асфалта. 2,5 метра. Рома, не доразбрах нещо. Ширина. Да, да, да. Благодаря ти много за това пряко включване. Наистина, облагородява се Долапите и чудесно би било хората да проявим търпение. Други въпроса, че доста често сме се оказали по някакъв начин разочаровани от качеството на ремонтите, които се правят. Дано обаче този случай не е такъв. И аз лично нямам търпение, Рома, не отново да те включим септември месец. В началото на новия сезон на България в 60 минути да видим това село и доволните хора там. Благодаря ти още веднъж. България в 60 минути продължава след минути. И тази година децата на Благоевград ще учат и ще се забавляват в лятната школа в регионалния музей. Какви занимания са предвидени и в кои дни? Слави Илиев предава на живо. Слави, здравей! Виждам, че си свалил екипировката от каменната ера. Ще ги обличат ли и децата обаче? Ще имат ли и те това преживяване да се облекат в такива дрехи? Да, здравей, Мариана. Сега ще разкажем дали ще имат тази възможност. Това е къща, в която са живели хора при 8000 години. Пък това са дрехите, които преди малко опитах да облека. Оказва се, че сигурно са били доста по-ниски и по-дребни от мен. Това поне показва на пръв почет това, което опитах да облека. За самата лятна музейна школа ще разкажем след минутки. Първо нека видим как децата посрещнаха откриването на тази лятна школа, която се провежда за 20-та поредна година. Много вълнуваща, интересна и полезна. Такава е лятната школа в музея в очите на децата. Това е един по-различен начин да се разнообрази ежедневието от ваканцията на подрастващите. Ще се проведе за 20-та поредна година. Лятната музейна школа е за деца от 5 до 12 годишна възраст. Целият ми клас тук и се радвам, че мога да бъда с други на моята възраст. За да се забавлявам и да разбера какво има в музея. И неща, които са били от времето на траките и много отдавна на тази земя. Да науча интереси и занимания, за да спечеля някоя награда, да направя нещо. А не ще игра на игрите на телефоните и на PlayStation. Ще рисуваме и мисля, че после тези неща, които сме направили, или ще ги даряваме, или ще си ги взимаме за нас. Вниманието на децата грабва рубриката «Игри от миналото», в която могат да научат за неща, които са били част от ежедневието на техните баби и дядовци. След като направиш това, се казва дама, взимаш едно от противниковите и когато го оставиш с две, ти си победител. Има много интересни игри за миналото,
за особено тази мрея с паяка, която сега ще пробвам. Поред мен им било даже доста по-забавно, отколкото в днешно време, защото в днешно време децата само играят на телефоните и нямат време всъщност да разберат колко хубави игри има. По принцип, съм доста изненадан колко много са се постарали хората, които са организирали това мероприятие. Те, които са там долу, са паяците, а ние сме мухите. Ако ти се залепи някъде кракът и ти си вече плячка. Било е забавно и интересно. Програмата в школата всеки ден е различна. В голяма част от игрите са предвидени и награди за победителите. Имаме в музея търсене по карта на съкровища, игри от миналото, с ръчни ръчички, където децата могат да направят нещо, безгръбначни в действие, където могат да научат нещо за безгръбначните паяците, гасениците на пеперудите и пчеличките. Имаме спечелиси награда. Децата стрелят в стрелите, като оцелят някаква цифра, получават подаръци, които са подсигурени от парковете Рила, Пирин, Беласица и Зелени Балкани. За участие в заниманията е необходимо децата да бъдат предварително записани. Мариана, ние сме в образователния детски кът в Регионално исторически музей, където ще се преварят голяма част от тези игри, забавления, уроци и така нататък. Тук съм с две прекрасни млади момичета от музея. Димитрина Карадакова е тук при мен. Здравейте! Какви деца могат да посещават школата? В кои дни? Първо да кажа здравейте на всички ваши зрители на това прекрасно предаване, да ви благодаря за интереса, който проявихте към нашето събитие. Школата, както споменахте, вече е на 20 години, традиционна за Регионален исторически музей Благоевград. Провежда се всяко лято в юни месец, през работните дни на юни месец. Тази година стартирахме на 8 и ще продължиме до 24 юни включително. Децата, които могат да посетят заниманията ни, препоръчително е да бъдат от 6 до 13 годишна възраст, но и всеки друг, който желая, може да се включи, разбира се. Тази година заниманията са ни в областите археология, история, природа и изобразително изкуство, като сме се постарали темите да бъдат много различни и интересни за децата. Ще обърнем внимание на Симона Смилена Петкова, извинявай, тя е екскурзовод в музея. От това, което наблюдаваш в първите няколко дни, има ли интерес от децата? Кое им е най-интересно? Кое им е най-любопитно? Здравейте! Да, има голям интерес, за който ние сме изключително щастливи, тъй като преминахме през две тежки години на пандемия, които ни бяха сложили малко спирачка. А сега, само за 3 дни занимания, вече имаме около 200 деца. Да, очакваме още доста да дойдат. Иначе, заниманията са интересни за всички деца, но ние се съобразяваме примерно за по-малките деца, които са предучилищни или са първи клас, избираме нещо за изобразително изкуство или за животните. Тези, които вече имат малко повече знания, повече задълбаваме в историята, за да бъде не само интересно, а да имат и някаква поука, в крайна сметка да получат и някакво знание. Сега видяхме от репортажи, че има много забавни игри. Точно така, да, има игри. Заниманията се ръководят от, тоест водят от нашите уредници и всички се стараят така, че да може децата да се забавляват, защото като се каже школа и доста си представят, нали, че идва тук, едва ли не, да ги изпитваме или нещо такова. Няма такова нещо. Няма оценки. Няма оценки, въпреки че някои пък се надяват да има оценки, като се справят добре. Но ние се стараем главно да ги забавляваме и да ги подготвиме както за едно забавно лято, така и за предстоящата нова учебна година за тях. Добре, благодаря ви. Мариана, разбрахме, това е лятната музейна школа. Тя ще продължи до 24-ти, малко преди учениците да приключат училище, защото след това юли-август малко по-трудно ще могат да бъдат събрани, за да идват тук на тази школа. Няма да има оценки, няма да има изпити, но пък ще има награди, доколкото разбрах, от репортажа на колежката Владислава Миланова. Така че всички деца, които им е интересно, които им е любопитно да се запознаят с природата, биоразнообразието и историята, могат да дойдат тук в Регионалния исторически музей.
Да, това е едно приятно прекарване на дните от лятната ваканция. Градски лагер всъщност, това организират в Регионалния исторически музей в Благоевград и предлагат на децата интересни занимания. И сега от заниманията за деца към заниманията за възрастни, защото Дани Цекова ни води на фестивала Вино и храна и ще ни покаже как изглежда десертът Варненско златно съкровище. Има такъв десерт. Макар че аз лично за първи път чувам за него. Как ли се приготвя? Дани ще ни каже, както ще ни покаже. Още вероятно, че досета на Вино и храна провежда се за 10-та година от Българската асоциация на сомелиерите и виноценители, Българската асоциация за кулинарна култура и Варненската община също тя помага. Дани, ти тая чаша не ти ли се стопли вече? Държиш от 30 минути поне. Аз съм търпелива, Мариана. Или ти освежава битието. С чаша вино в сърцето на морската градина на метри от морето. Е, това се казва, да ти завиждат за такова включване. Аз самата си завиждам, както каза ти, 10-то издание на фестивала Вино и храна. Сега повече за това прекрасно са всички варненци и гостите събития. Ще разберем от Стефка Свещарова. Здравей и на здраве! Здраве, добре дошли! Благодаря. Кажи ни сега с какво тази година изданието е по-различно? Всяка година има различни неща. Изложители, посетители. Мога да кажа, че за 10-та поредна година успяваме да организираме това наистина мащабно събитие за града, което е свързано с дегустации. И освен дегустации на вина и продукти хранителни, имаме също и специализирани гурме вечери. Специализирани казвам, защото те са тематични. И тази година имаме щастието и удоволствието да празнуваме 50 години от откриването на съкровището Златното във Варна, което Варна е доказана като най-старата цивилизация в света. Затова нашите шеф-готвачи са подготвили едни специални ястия в контекста на това златно съкровище. Сега, голям интерес представлява сладкиша, който е свързан с златното съкровище. Сега, кой ще ни разкаже за сладкиша? Йордан, който го прави, или дамата? Симона, здравей! Здравейте! Ами, сладкиша представлява черепчетата с шоколадово кремю и вътре има фрози център от малини. Отстрани малките купченца са брауни. Жълтото е кулюта на нас, с лика нотка на масон, на жълтите перлички са с цитруси. И червеното е кули от малини и почва от шоколад. За скаридите говорят. Не, Мариана, ние показваме. Това е десерта, който показваме. Скаридите сега са нещо друго и ти ще ни кажеш какво е това ястие. Ами това са тигрови скариди с листни зеленчуци. Тигрови скариди с салатки. Също така с чери домат пълен с ризото и кралски печурки, моцарела, патладжан пълен с рататуй, тиквичка с спанах, кедрови ядки и пармезан и сушени бадеми почва от маслини. Все пак искам, Данчо, да ми каже колко време ти отне да приготвиш това произведение на изкуството, така го анонсираха колегите в София. Цял ден се подготвяме за този десерт, да може да го направим в този му вид. Доста време. Сега, какво точно имаме тук? Ма, шоколадов череп с шоколадово кремю, коли от малини, хайвер от ананас и анасон и златен скиптър от захарна паста. Колко време така отнема да научите тези млади хора да постигат такова съвършенство? Представете се за нас. Петър Йоргов съм аз. Доста време. Примерно с Симона работим вече 2 години. Заедно. Много време трябва. Симона, кажи ни за себе си. Ти си всъщност все още ученик. Да. И на тебе колко време ти отнема да направиш тези блюда? Ами, доста време, тъй като всичко си изисква техниката, изисква си времето. Наистина много научих. За 2 години мисля, че съм постигнала доста. Надявам се да постигна още. Сложно е, обаче всичко се преодолява с времето, с старание, с опит, с постоянство.
Благодаря ти. Кое харесва най-много на гостите тук на изложението? Аз мисля, че атмосферата е най-хубавото нещо, защото сме на море. Не е горещо, не е студено, може да си дори потопим краката в морската вода, да пиеме малко вино, пак да се върнем на морския бряг и мисля, че е една прекрасна атмосфера за всеки да релаксира след работа, в почивен ден, с нашите специални гости. Благодаря, взимам си чашата вино, защото не може да завършим по друг начин. Нека да си кажем на здраве. Добре, за финал. Мариана, на здраве на всички вас от Варна и от сърцето на морската градина с вино и храна. На здраве, на здраве, Дани. Изпий си го виното с най-голямо удоволствие. Вече свърши работния ден. Освен това съвсем скоро ще настъпи всъщност 6 часа. Освен това, винаги някъде по света е 6 часа, нали така? Какъв по-хубав завършек от напредаването от това? Брега на морето, фона на морето, видяхте го зад тези прохладни шатри и хубава морска храна. Аз лично на мен ми останаха. Чудесно. Браво. Браво. Благодаря. Чуваме даже коментарите от кухнята след края на прякото включване. Но да, да си довърша мисълта. За мен поне студено розе или бяло вино с морска храна, защото там ми останаха очите в този ордьовър с кариди. Няма нищо по-хубаво не само от завършек на предаване, но и от края на деня. Така че ако можете да си го организирате бързо, доставете си това удоволствие. Иначе много интересен беше и този десерт Варненско златно съкровище. Разделяме се така с хубав вкус в устата от виното и от храната до утре в 5. Желая ви приятна вечер!